Здравейте, уважаеми зрители! Започва предаването компютърни системи. Това е първият епизод от поредицата. Сега ще ви въведем в компютърните системи. Аз съм Манол Недев от 10-я клас. Аз съм Несрин от 10-я клас. Ние сме ученици от професионална гимназия по електроника Александър Степанович Попов, град Велико Търново. Компютрите отдавна са се превърнали в част от нашето ежедневие. Масовият потребител отдавна не гледа на тях като нещо сложно, въпреки че някои от процесите още стават неразбрани. Голяма част от потребителите не се вълнуват какво има в кутията на компютъра. Техният интерес се проявява чак когато нещо спре да функционира правилно. С течение на времето компютърните системи сериозно са еволюирали. Наред с развитието на елементите, днес се интегрира и изкуственият интелект. Най-разпространените в момента компютърни системи са микропроцесорните, които са определящи за всички видове компютри. В тяхната принципна схема на работа влизат процесор, вътрешна памет и различни контролери наред с периферните устройства. Важно е да се отбележи, че всички компоненти в една компютърна система си взаимодействат с благодарение на кодовите програми, които разчитат техните електронни сигнали, наречени от английски драйвери. Наред с настолните компютри, лаптопите и таблетите много успешно се развиват и суперкомпютрите, служащи за обработване на много голямо количество информация и много разностранни числения и задачи. Функционално те притежават същите възможности като обикновените компютри, но техните характеристики са в пъти повече. Физическите компоненти в един компютър се наричат хардуер. Те се взаимодействат благодарение на дънната платка, която ги свързва. Дънната платка или motherboard е съставена от множество писти и елементи, благодарение на които различните части работят като една система. Следващият основополагащ елемент е CPU или още наречен централен процесор. Процесорът е съвкупност от аритметично-логически устройства и регистри, поставени върху специална подложка, взаимодействащи с дънната платка чрез пинове. Най-важната характеристика на процесора е неговата тактова честота, т.е. колко операции може да извърши за една секунда. Не по-малко важна и е RAM-та, или от английски Random Access Memory, с която компютърът взаимодейства постоянно. В нея се съхраняват временни файлове, зареждат се операционната система и се стартират програмите. Важно е да знаем, че когато изключим компютъра, съдържанието на RAM паметта се изтрива. Манол, разкажи ни малко повече за устройството за съхранение. Да, следващия компонент, на който съхраняваме нашите файлове, обикновено е SSD или HDD дискът. На него се записва операционната система, приложенията и файловете на потребителя. Ако желаете да разберете разликата между двата типа HDD и SSD, има линк в описанието. Компютърът има и специално определени хардуерни устройства, благодарение на които ние изкарваме информация от компютъра. Това са видео и аудио картите. Често те са вградени в дънната платка като чип. А чипът, който ни свързва към интернет мрежата, се нарича мрежова карта, като имаме възможността да свържем или с LAN кабел, или безжично при лаптопите и мобилните устройства. Ако сте харесали видеото или сте научили нещо ново, харесайте и се абонирайте. Очаквайте още много такива видеа.